дошли в втора част. Добре, аз наистина не мога да разбера. Кажи ми, права ли съм? Умна съм, красива съм, просто не мога да разбера Ангел какво не харесва в мен. Виж какво, ти по принцип си топ мацката, а и той не те заслужава. Не, виж, с Макс така си отиваме и отделно Ангел никога няма да намери по-добра кралица, която така да наследи империята му с Макс от мене. Да, мило, ти си топ, империята също. Ти изобщо слушаш ли ме? Не стане така, че като се омъжа за Макс, да трябва да ходя си намеря нова приятелка, която да вода на яхтата на Бора Бора. Виж какво, мило, можеш да ме обиждаш колкото и както си искаш, обаче да не ме каниш на частната яхта няма да стане. Истинските приятели канят Може да не ходиш на частната яхта. своите приятели на частните си яхти. Това да не си го прочела под някой инстаграм пост. Мило, виж какво, аз инстаграм постове не чета. Излезна ми в фурил в клипче. Мога да ти го покажа, мило. Правда, много. Да, има цитати, хете, пало, кое, всичко. Ама такива дълбоки за душата. Виждаш ли това, което и аз виждам? Това не е ли роклено, Джовани? Залята с... А коя е тази? Не знам, обаче не е тагната отдолу. Мило, знаеш ли какво означава това? Че не е известно. И няма последователи. Тогава как е влезли на събитието? А защо аз с 150 хиляди последователи не съм влезнала? Ами, да, мило, ти имаш хора за цял стадион, даже за 3. Не знам как е станало. Това минава всякакви граници. Няма. Тръгваме си. Да, къде? Към вкъщи. Айде. Обаче, мило, с какво ще си ходим? С такси. Аз нямам пари. Абе, и двете сме към Люлин. Ще се оправим някак. Да. Илини Аначкова, Габи Парис. Лили Савдинче, Макс. Лин Шу, Алис. Йоан Петър, Емо. Ева Мантинчева, Ванеса. Габи. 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 Наред ли е всичко? Габи, ако стои затворена в стаята, проблемът не се решава. Габи. Можеш всичко да ми кажеш. Моля те, отвори. Много всичко провали. Милата. Ела, разкажи ми всичко. Мама, провалих си бъдещето. Може да се запозная с толкова известен дизайнер и се опитах да се запозная с него, обаче всичко провалих и той ме намрази. И аз съм един провал просто. Габи, ако една врата се затвори, се отварят още няколко. Ти си умна, талантлива, красива. Как чухме 5 Ако този дизайнер не е видял натуралния талант и красота, значи няма очи да види. Много те обичам, мама, въпреки че не ти го казвам често. Благодаря ти. Благодаря ти, без теб не знам какво ще да правя. Разбира се, сега аз чакам. Ето ме, сори. Майде бе, човек, какво става? Умрях от студ. Къде Не, се не. ходиш?
Човек като ми звънна буквално почти си бях пред нас. Да, ти разказвам, знаеш какво стана днес? Какво стана? Там шефчето нещо беше полудяло, нашата приятелка разля една чаша върху някаква там от събитието. Абе, моля те, Тя ви е поляла някаква. страшен цирк, то бяха викове, крясъци, трясъци, абе, лудница страшна. Леле, Габи сигурно яко се е саднала в тях. А чакай да, аз ще ти покажа. Погледни за какво става въпрос. Това има супер много гледания. Става, да. Определено става. Леле, трябва да признаеш, че по един или друг начин обаче я вкарахме в социалните мрежи. Айде да ходим, че умрях от студата, чакам. Айде да я видим. Проблемът беше, че от всичките хора точно Грета оцелих и нея залях и станаха едни драми. Чакай, ти не си ли нощна смяна? На работа съм. Но ако искаш, ще кажа, че кашлям и може да гледаме филми цяла вечер. Искаш ли? Ох, звучи ми много хубаво, обаче... Не, тръгвай, аз ще се оправя наистина. Чакаме ли някой? Не? Добре, ще отида да видя кой е, ти отивай да не закъснеш. Ето я бе, моята TikTok звезда. Габи. Така, като твой менеджер, първата ми забележка към теб е, че цялата тази печална визия не ти отива много. Малко коректор получите и стоп. Аз ще бъда твой бодигард. Ще те пазя от твоите фенове и даже няма нужда да ми благодариш. Чакайте, за какво говорите също? Габи, това ти ли си? Добре ли се чувстваш? Ти не си влизал в TikTok, май? Не. Леле, буквално всяко второ видео ми е в... Я? Ужас, точно бях забравила, че се изложих. Сега съм се изложил пред целия TikTok. Всички ми се подиграват. Не точно. В момента за хората си мистериозната дизайнерка е изчезнала в нощта. Всички се чудят коя си. И ако мога да вметна, видеото е станало страхотно, с добро качество. И ако трябва да бъда честен, идеята на Алис май беше доста добра. Хора, добре, че утре не съм на работа. Ами, други ден как ще отида на работа? При Грета. Споко, те всички търсят готината руса Парис и никой не търси загубената зубърка Габи. Много смешно. Май си в безопасност. Дори да не те търсят, знаеш, че аз винаги ще бъда до теб. Какво ще я правя за вас, хора? Въпреки, че ми се подигравате, но все пак, благодаря ви, че дойдохте. Няма как без това. Влизайте в нас направо, в смисъл, няма смисъл да стоите така. Майка ми се малко тръгва, така че... Ами, много благодаря за поканата. И между другото, може да направим някоя настолна игра, ако искате. Хора си, аз забравих, че снимам. Хора ще се наложи да направя втора част на тази... Не, няма се наложи. Чакай. Ще нямам почка. Искам да стигна най-високата точка, която изобщо мога някога да стигна. Добър ден. Добър ден. Парис случайно да е минала през магазина? Парис? Коя Парис? Момичето, което ви заля вчера. Габриела? Не, Парис. Като града. Нямам спомен да се казва Парис. Ако искаш, обаче мога... Само една секунда. Кажи. Какво си направила? Ти нормална ли си? Да, по-добре ме чакай точно пред... Да, пред Старбъкс, да.